10. Много ма стрел тия, мене. 64. Има пуск по мен. Пуск, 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 пуск. Майко, миличка. Да, да, че... то пуск 2. Над горячи си кали. Ама той е точно 0, срещу 4, стрелата. 14. Оп, видя го пуска. Его още един. Майко! Уу! Видях я, видях я. А, още ама не е Маверик, брал на мен, какво съм видел. Изчезвам, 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 изчезвам. Изчезвам, защо се видя. Лекай долу.